Здравейте, здравейте! Отдавна не се бях включвал, но сега нямаше как да не направя едно бързо ревю, защото току-що пристигна краля на музикантските пултове, а именно Dynacord PowerMate 600, трето поколение. И просто съм очарован от машинката. Чисто визуално, вече я чух, звучи добре, в домашни условия, на 31-ви, с любимите ми ZX петици, които доста години ползвам и харесвам как звучат. С различни пултове съм ги слушал и съм доста доволен от тях. Сега ще видим на 31-ви обаче Dynacordчето какво може да направи с тях. Дали ще ги разклати достатъчно добре и по начина, по който искам аз. През годините съм правил доста сериозни банкети, много техника е минала през ръцете ми, професионална говоря. За любителска, като тази там отзади, няма да говоря. Страшно много съм имал от нея и продължавам да имам. Но с тия пултове, пауър миксери, пултове с градени стъпала, както искате така ги наречете, е най-удобно, супер бързо, супер лесно, две тон колони, един пулт, един компютър и банкета става вау. Разбира се, ако искаме малко повече бас, използваме и баси, но в случая сега ще видим на 31-ви, когато ще го вкараме в бойните редици. Ще видим какво можем да постигнем в малко по-голямо помещение, по-голяма зала с 40-50 човека, ще стане ясно. Към пулта могат да се вържат както два топа, като войските, така и два баса под тях, абсолютно няма никакъв проблем. Може и да не са активни, пасивни също става, могат да се вържат. Разбира се, трябва да са специално за този пулт. Има такава серия на Dynacord, но аз не съм фен на колоните на Dynacord, но пултовете им ги обожавам. През годините съм правил много сериозни банкети с първата серия, хилядарката, втората серия, хилядарката. Никога не съм се докосвал обаче до третата генерация, която е тази в момента тук при мен. Така че ще видим какво ще се случи на 31-ви и най-вероятно в това видео ще покажа и как изглежда купона. Ако може са чуйнали на слушалки, да се види има ли достатъчно сила Dynacordчето, ще стане ясно дали ще правим смяна на електровойските или ще правим смяна отново на пулта. Пулта разполага с 1000 вата на 4 ома, 2 по 1000 на 4 ома, реално погледното не е толкова, някъде около 850-900 вата е на 4 ома, не знам защо го пишат така. Хилядарката е абсолютно със същото стъпало, просто разликата е в каналите, някой друг е екстра в повече, така че абсолютно няма никакъв смисъл от третата генерация се взима 1000, освен ако не сте музикант. В случая аз не съм, просто си правя яки купони, цял живот е било така и явно те ще си отида. И сега след малко ще го навържа и ще пробвам даже да навържа малките JBL-чета като монитори към него. Основни ще бъдат Full Range, разбира се, електровойските. Ще пробвам да навържа и микрофоните на JBL, които също са непрофесионални, но ще навържа и тях. Ще пробваме двойния ефект и общо взето е това. Така, преместихме пулта, окабелихме се вече. Войските са вързани, ето ги и тях, чакат малко полеви условия, какво полеви, домашни условия. Така, пускаме пулта отзад, има и сейфти бутон да пази техниката. Welcome логото, супер, сейфти бутона. И сме готови да слушаме музика, разбира се, ако вържим пулта към компютъра. Може да стане посредством много варианти. В случая аз съм избрал един от най-добрите, понеже пулта има вградена саунд карта
Връзва се с USB A до USB B. Компютъра го надушва самичък. Разбира се, някой компютър няма да го надуша, че трябва драйвер от Dynacord, което не е проблем. Така, той даже тръгна да свири. Разбира се, аз предварително съм направил някои настройки. Ефектите по дефолт са 5.55. Всичко друго съм си го настроил предварително. Сега ще вържим и JBL-ките като монитори. Да видим какво ще стане. Вързваме и JBL-ките. Работата става доста добре. Доста добре. Сега ще вържим и непрофесионалните микрофони на JBL, които изобщо не са създадени за такава цел, но това ще успея да ги държа към пулта. И на 31 най-вероятно ще съм с тях, но ще се подготвя и с AKG-то за всеки случай. Ето е майчицата. Така, добре. Връзваме. Тези микрофони са създадени специално за етия партикулки, не за нещо друго, но към момента ще свършат работа. Така, бутаме малко плъзгача. Раз. Мутнал съм. Така, вече е вързан, настроен. Хоп, едно. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Хоп. Чува се идеално, разкошно. Добре е като за непрофесионални микрофони. Бомба. Очакваме 31 с нетърпение. Промених ефекта на 2.23. Пак се чува доста добре. В момента говоря малко тихичко, да не смущавам съседите, но като цяло се чува супер. Независимо, че са непрофесионални микрофони тия. Така, значи всичко си е както трябва, всичко си е на мястото. Пултът е разкошен, менюто, между другото с екстрите ми идва малко постничко. Повече насочено към ефектите, за вокалите, за лайв изпълненията, за микрофоните, отколкото други екстри. Най-яката екстра според мен за full range колони като моите е тази. Има някакъв процесор, който контролира ниските честоти. Колоните започват на по-слаби нива на усилване, да се чуват доста по-басово. Много е яка тая екстра, много е готина. Препоръчваме да се ползва. Най-вероятно в разгара на купона, когато вземе да се дига нивото, ще трябва да се свали. Да не изхвърли говорителите напред и през решетките, но при по-ниски нива, там 100-200-300 вата, звучи разкошно. Продължаваме и чакаме 31 да дойде да видим какво ще се случи. Наистина звучи много яко, нямам търпение за 31.
Най-вероятно някой от вас ще ме питат как успя да вържиш тези JBL-чета, плажните колонки към този пулт. Елементарно е, в днешно време всичко може да се вържи, стига човек да иска да знае и да се научи. Много добре звучи, уникално. Noć me bije, mjesečin me bije. Ništa mi nije, znao sam, proboren. I ne zadujte, čekaj mi vamo, dovoljno mi dojdeš.